Здравейте, казвам се Пламен Петков и съм автор на документални филми и книги. Някои от вас са гледали моята поредица "Българите" по BTV или други филми, а сега се обръщам към вас за подкрепа, за нов важен проект. Какво България и ние българите сме дали на света? Чужденци, които знаят, че съм българин, честно ме питат къде мога да гледам кратък филм, 20-30 минути на английски, който да ми разкаже най-важното за България и българите. И аз не мога да им изпратя линк или да им покажа такъв филм, защото не мога да намеря такъв филм в интернет, който да е добре направен на английски и да разказва най-важните неща за България. Затова реших аз да го направя. За мен най-важните неща от българската история, които са със световно значение, са три. Първо, спасяването на българските евреи по време на Втората световна. Това е хуманитарен акт без аналог в световната история. Нито един български евреин не беше изпратен в нацистските концлагери. Българският народ ги спаси. Второ, как Кан Тервел спаси Европа от арабите. Ако не беше българският Кан Тервел, Европа може би нямаше да е християнска и светът нямаше да е същия. И трето, българската култура и книжнина, разпръснали просветление и знание по целия свят. Това са неща от глобално значение, които ние българите сме дали на света. И аз искам да разкажа тази история не само за чужденците, но и за нас, българите, и за нашите деца. Както за тези в България, така и за тези, които живеят в чужбина. Защото над 2 милиона българи живеят извън родината, като мен и моето семейство. Без значение какви са причините за това, аз вярвам, че мигрантите са може би най-големия ресурс, на който България може да разчита. Нека започнем с нещо малко, този кратък филм за това какво ние сме дали на света, и ако получа вашата подкрепа, може би ще успея да направя не само него, но живот и здраве и нова поредица българите. Благодаря ви.